Добър вечер. Добре дошли в коментарното студио на TV7, свързано с референдума. Казва се, че избирателната активност е изключително ниска. Защо обаче? На тези въпроси ще трябва да ни отговорят и гостите ни в студиото. Тук е Светослав Малинов от ДСБ, Илияна Йотова от БСП и Светлин Танчев от ГЕРБ. С кой спечели, кой за кой? Аз винаги изразявам възмущение, правил съм го и преди, ще го правя докато участвам в публичния живот и в политиката. Винаги изразявам дълбоко възмущение, когато някой ми обяснява, че не трябва да се правят избори, защото те струват пари. Тези аргументи съм ги слушал и преди от БСП, че не трябва да има предсрочни избори, защото ще струва много пари. Очуден съм, че ги чувам сега от ГЕРБ, но явно всеки трябва да мине по своя път. Никога не трябва да се отлагат или да се отменят възможностите, които българските граждани имат в рамките на демокрацията, заради това, че ще струва пари. Това е интересна теза. И да кажа и още нещо. Няма референдум, няма такъв феномен, като неуспешен референдум от гледна точка на гражданското общество и на демократичната традиция. Освен ако този референдум не е съпроводен с насилие, с всички онези неща, които специално днес явно няма да обсъждаме. Той е успешен от тази гледна точка. А вече всеки да си каже за партията, както се казва, това е друга тема. Всъщност важния въпрос. На всички беше ясно, че няма да се стигне до този процент от гласували хора, който трябваше да бъде, за да може да се сметне техния отговор за легитимен всъщност. И тия 20%, за да може да се върне обратно за разглеждане в Народното събрание, май там е дилемата. Когато говорим за успех, аз мятам, че кампанията на тези, които бяха против изграждането на нова атомна централа, кампанията е успех. Резултатът обаче, за жалост, не беше достатъчно добър за нас. Ние можем да кажем, че загубихме. Казвам, че кампанията беше успешна, защото ние започнахме с много ниски позиции. И това е първото, което трябва да отбележим. Трябва да благодарим на всички, които гласуваха с не, защото тяхната позиция беше по-трудна, по-сложна. В крайна краща в полза на мирния атом се води пропаганда още от преди 30-40 години, а в полза на Белене все пак БСП стартира, организира, в някакъв смисъл водеше се една обиколка при всички останали, защото това е наистина референдума на БСП. И в този смисъл, пак казвам, тази трудна позиция да кажеш не, разбирайки фактите, научавайки нова информация, наистина беше трудно. Второто обаче, което за мен е много важно. Сега видяха ли всички, на които се обясняваше, че не трябва да гласуват, колко малка е разликата между тези, които казаха да и не? Колко глупаво е да се бойкотират такива въпроси? Колко жалка и необяснима е позицията, когато ти се даде възможност да отговориш с да и не, и ти имаш позиция, ти да кажеш не, аз няма да участвам, защото. Виждате ли, че можехме да спечелим този референдум и да имаме едно голямо не и наистина да решим проблема по един категоричен начин? Може би, ако имаше някакъв много по-ясен въпрос, казвам го, защото много хора, които бяха не, избраха да бойкотират, подведени от съвършенно погрешна политическа теза, а пък опасявам се, че повечето хора, които бяха да, наистина изпълниха своята политическа идея и господин Малинов, съгласен съм до някъде с вас и след малко обаче ще ви опонирам защо вероятно по-голяма част от хората не отидоха да гласуват и пак ще се върна на темата за въпроса. Само преди това ще направим още едно бързо пряко включване. Инициативния комитет, когато представлявам на сините избиратели, ние сме против АЕЦ Белене, ние не искаме той да бъде в тежест на българските данъкоплатци, ние обаче имаме и проблем с сигурността, с площадката. Ние смятаме, че така замислен този проект няма да отговаря и на бъдещите, току-що изготвените, между другото изготвящите се изисквания в Европейския съюз за безопасност. Така че ние изглежда сме с много по-силно не, отколкото доста неясната позиция на ГЕРБ. Нашата позиция е пазарната позиция. Ако се появи инвеститор, вие казвате, че Белене може да има. Не може да има пазарна позиция за тези неща, защото това не е европейската позиция. Трябва да има принципна политическа позиция. Защото по този начин може да излезе, че вие сте готови да продадете българска територия за АЕЦ Белене, ако някой е достатъчно смел, коражлия да даде всичките тези пари. И тогава ще забравите всичко останало. Аз изненадвам, че вие сте представител на една демократична партия за един демократичен пазар. Пазара не е демократичен, пазара е свободен. Имайте предвид тези неща, когато използвате думите. Той не е демократичен. Не се гласува. И другото, което е ключово в момента. Когато говорим за някои неща, има политическо, пазарно равнище, има и ценностно равнище. Много хора, които са и свободни, убедени привърженици на свободния пазар, са против атомната енергетика. Искам да отбележа един много важен факт.
Той може би ще отекне че българите като цяло не са против. Ще отекне в цяла Европа. Това е много важно. Все пак България е единствената страна, в която се проведе референдум за и против ядрена енергетика или конкретна централа, и сме единствената страна, в която мнозинството от гражданите казаха да. А това трябва ли да ни кара да сме горди? Само не трябва да сме горди. В крайна сметка не съм много убеден доколко хората разбраха за какво точно не можахме да направим кампанията. И вие като политици ги излъчихте с такива неща, че съм... Аз съм особено гневен спрямо позицията на ГЕРБ и на премиера, която закъсня, защото ГЕРБ не знам с какво облъчваше, но тотално обърка избирателите си. Ние поне в едно нещо не можем да бъдем опрекнати. Ние, сините от ДСБ, инициативния комитет, от много години, дори може би сме били досадни, повтаряме едни и същи неща, една и съща позиция. ГЕРБ влезе с едно да, обърна въпроса, усложни го, след което видни дейци казаха, че трябва да се гласува за, и най-накрая излезе премиера и каза 3 пъти не. Върнахме се пак назад обаче. И след всичко това да се говори за това, че референдумът е бил успешен, от страна на ГЕРБ е нелепо. За да ви позволя да излезете от гафа, който направихте, като се чуете след това. Всеки се изпуска, казва разни неща, които не са позиции на партията му, дори и негови не са понякога. Да ви задам въпроса, съм сигурен какво мислят хората от ГЕРБ. Ако утре се появи частен инвеститор и каже, аз ще построя на площадката на ГЕРБ атомна централа, на площадката на Белене. На Белене, извинете. На площадката на Белене атомна електроцентрала с стара технология, но това няма да струва нито лев на българите. Вие какво ще отговорите? Ние не сме на пазара да си говорим такива... Аз точно това отговора ви трябва да бъде да. Възоснова на това, което казахте преди малко. На базата на тия 3 приказки, които вие казвате, не мога да се вземе решение за атомна централа строителство. Точно това се опитвам да кажа, че... Вие се опитвате да ми изложите думи. Аз ви казвам, че държавата и позицията на ГЕРБ от първия ден, когато е дошла, е казала, че няма да се влагат пари държавни в тази централа. Това каза и господин Борисов. Не, нищо подобно не е казал. Частни могат. Така ли? Разбирате ли? Само въпроса на референдума и хората, които гласувахме не, е, че ние гласуваме малко не по пазарна логика, да ви обясня. Нищо, че сме привърженици на пазарната икономика. Ние заявяваме, че сме против и на пазарен принцип, за който имаме железни доказателства. Вие в момента търсите своята идентичност. За вас разбирам... Не, чакай да говорим за съвсем други неща. Аз въобще не давам оценка за идентичността на ГЕРБ. Ме сърби езика, но спазвам някакъв респект. Вие казвате, че за вас това е важно. Тоест, намерят ли се пари от... Не, само това е важно. Аз за това казвам, че с тия 3 приказки не може да... Макар и за кратко в една лодка, аз откривам, че сме били със съвършено случайни и конюнктурно мислещи хора, които не знаят за какво се едни гребат наляво, едни надясно, нали? А иначе само да метнем, че симпатизантите на ГЕРБ са били против това, че ДСБ също ще гласуват с не. И това стана ясно. Също така продължаваме след една тогава всички гласове, които са с не, можем да претендираме за тях. Не искам да продължаваме дебатите и, както се казва, кампанията да я вкарваме в днешния ден. Аз мислих, че някои от нещата са изказани там. Но нека да го кажа така. Изглежда става дума за различни визии за България. Аз лично си представям България като една зелена страна, с много силно развити услуги, с високо образовано население, здраво дай Боже, с много развит туризъм, градината на Европа, където искат хората да дойдат, за да видят високо образовани хора, култура, образование, храна. Всички ние имаме мечти, всички ние си мечтаем за това. Един момент. Искаме да ядем органични, но не със сигурност. Има и друга визия. Високо индустриализирана страна, енергиен център на Балканите и други подобни. Става дума за този тип сблъсъци. Аз мисля, че ние трябва да казваме и тези неща, защото иначе ставаме пък много дребни от време на време. Аз съм от тези, които имат първата визия. Не мисля, че развитието, човешкото развитие ще бъде свързано с онзи тип представа за развитост, каквото сме имали до преди 30-40 години и на което аз поне съм бил учен в училище. Аз все пак съм между 40 и 50. Не съм между 20 и 30, изобщо да не знае за какво става дума. И за това този референдум е важен. Той окуражи всички, които са против, да видят колко малка е разликата. Аз така го възприемам. Виждате ли, че не беше невъзможно да бъдем и ние, като другите европейски държави, които да кажат не на изграждането на нови, стари, опасни. Добре, вие го приемате, че тези, които не са гласували, са се страхували от това, че може да са по-малко. Независимо, че ние загубихме днес, кампанията ни беше успешна и аз усетих това. И да кажа все пак за БСП. БСП спечели
но с много малко и очевидно, че това, което може да постигне чрез тази партийна мобилизация, тъй като те внесоха наистина... Виждате ли, дори това го политизирате пак. БСП спечели или ДСБ загуби. А този, който не е излязъл да гласува, пък той се страхува. А тези, които не гласуваха, вижте, логиката е на страната на тези, които твърдят, че тези, които не са гласували, по-скоро са били против или им е било безразлично. Защото аз ако вярвам, че наистина това е добро за България, ще го кажа това. Аз ако вярвам, че наистина това е добро за България и си имам БСП, което си ме призовава от години да участвам в този референдум и ме организира, аз бих гласувал. Огромното море от гласове, които биха били не. И биха били за тази модерна, зелена България, за която говоря. Просто бяха подведени и си останаха. Финал беше хубаво с това, че имаме мечти за по-добра България. Ако не мечтаете, ще живеете с наведена глава, ще мислите само за тока, за тези неща.